Дмитрий Бабенко от Запорожие. Съпругата му и 10-месечната им дъщеричка Алина бягат от войната в Украйна. Настаняват се в хотел в Несебър. Още на следващия ден, след пристигането им у нас, джипът му е откраднат. От камерите за видеонаблюдение се вижда, че престъпниците от 2 часа през нощта до 6 сутринта са се опитвали да откраднат колата и сутринта вече са успели. Съпругата му Виктория разказва, че са откраднали колата заедно с принадлежностите на детето. Колата бяха всички принадлежности на детето. Памперсите, детската и количка, играчките и всичко са взели. От полицията в Бургас са категорични, че няма бум на кражби на луксозни украински автомобили. Става въпрос за единични случаи и са взети мерки. Естествено, че въпросните моторни превозни средства, особено по-луксозните, ще бъдат най-вероятно обект на престъпно посегателство. За тази цел, освен чисто превантивните и явни мерки, които сме предприели, а това е обход на местата, където има концентрация, както на украински граждани, така и на моторни превозни средства, особено по-скъпите. И други украинци са притеснени за автомобилите им. Помежду си те коментират, че в България е необходимо да си направят застраховки на колите си.